Здравейте! Днеска пак се правих на готвач и пак отнапред да дам и тефтера. Ето го тефтера да накажете, че го лъжа. И днеска забелязах, че точно 26-та година е почнато да се пише в него, немек преди 100 години. 1926. И така, ето тия картофи са пресни с масло и най-важното 5 вида билки. Сиренцето е така за добавка, защото само картофки не върват. Та мисълта ми е, че още една рецепта много добра на 100 години. Ей, картофите се получиха перфектно. Ето може да видите, даже да гледам на един картоф, то се виждат на него тези работи, които са самите билки. Нали, не е само копър и масло. Така, това е от мен. Айде до другия път да разгледам още малко, те не са много, помежду другото. И пак ще сготвя нещо. Айде, чао!